Здравей, България! Добро утро на Методи Андреев, на Таско Ерменков в различни парламентарни групи. Разбира се, парламентарната група на ГЕРБ, на Коалиция за България. Пардон, Лява България. Лява България, извинявайте. Добре дошли. Добре дошли. Заварили добро утро на вас и на всички ваши зрители. Активност от страна на прокуратурата, да, когато не работи критика, когато заработи подозрение. Може би заслужени, това е въпрос вече на коментари. Интересно, но е обаче как вие си обяснявате, че имаме поискан имунитет на народен представител, част от управляваща в момента партия. По принцип тази конструкция. Господин Андреев, не беше ли изненада и за вас, че беше поискан имунитета на Делян за Добрев? За мен беше изненада, но в интерес на истината сега не бива да се търси политически подтекст в прокуратурата, защото прав сте, че когато да тръгне да работи прокуратурата, все някой ще каже, че е в някакво особено време. И все пак другия въпрос, според мен, че за мен изненадата дойде най-вече по отношение на това, че прокуратурата видя виновност в лице, в случая Делян Добрев, който мога да категорично заява, един честен и почетен човек по отношение на казуса Белени. Той винаги, и особено като министър, е бил противник на този корупционен проект. Даже нещо мога да кажа много така, което е ясно и известно. Той става всъщност на 21 март 2012 министър, така. А на 28 март 2012 по негово предложение Министерски съвет гласува решението за спиране на проекта Белене, а на 29 марта, на другия ден, и събранието гласува съответното решение. Между другото, Делян Добрев е един от не многото народни представители от ГЕРБ. Аз съм първия, който подписахме искането за създаване на анкетна комисия. Делян Добрев беше втория. Така че това е един човек, който винаги е бил противник на този корупционен политически проект. Господин Ерменков? Аз няма да влизам в квалификации дали е корупционен проект или не. Това е въпрос на правораздавателната система да определя един проект какъв и какъв не е. Искам само да кажа, че Делян Добрев е човека, който спря проекта по негово мнение. Дали е трябвало да го има или не трябва да го има този проект, мисля, че 2013 година народа на Република България, т.е. нашия суверен, си изрази мнението си на съответния референдум. Но това, което мене силно ме притеснява, е, че ние продължаваме в момента, вместо да разследваме защо се е продължавало с плащания, които уж е бил спрям проекта, ние си говорим за това дали трябва да има Белене или не трябва да има Белене. Обвинение? Говорим в момента за обвинението. Да, говорим министъра, за обвинението. Който е спрял проекта, е така обвинен, че не е упражнил достатъчно правомощията и властта си да спре плащания към фирма. Умишлена безстопанска. Умишлена, да. Сега момент, само да се уточним. Звучи ли ви странно и на вас? Не ми звучи никак странно, защото това дали си спрял проект или не си спрял проекта, въпреки писмото на тогавашната посланничка и на тогавашния държавен секретар на щатите с благодарност към правителството, не ти дава индулгенцията, че ти си спрял един проект, не ти индулгенция за това, след това да не си вършиш работата. Това, че си спрял проектът, е допълнителната вина. И мога даже да ви кажа колко струва тази вина. Тази вина струва 212 милиона евро лихви, които трябва да плати държавата. За спирането на проекта. Да, аз говоря за спирането на проекта. Мнението е, че въпреки че е спрям проекта, се продължи да плаща. Да, и се продължава. И ще ви дам нещо, което може би тук ще ви бъде интересно, ако ми разрешите 4-5 реда от протокола за заседание на съвета на директорите на БЕХ от 7 януари 2013 година. Така го обяснете, че да се разбере. Съвсем накратко ще го кажа. На 7 януари 2013 година съвета на директорите на БЕХ, който се състои заместник министър вътре участва, дава съгласие на НЕК, забележете, това е 2013 година, да подпише протокол, с който да се продължат плащания в намален обем към архитект-инженера, към Уорли Парсън. И това нещо се случва, пак казвам, 2013 година. Като забележете, пише, услугите на инженера през януари 2013 ще се изпълняват като услугите от преходните месеци. Тоест година след спирането, има заседание, в което участва заместник министър. Той няма заместник участва и се съгласява да продължат плащания. Тезата, която защитава от БСП, между другото БСП не подписаха нито един депутат. От тях не подписа искането за анкетна комисия по Белени. Това искам да го знаят вашите зрители. Тезата е, че видите ли, грешката е, че проектът е спрял. Това е криминално според тях и неправилно политическо решение. Напротив,
тезата на другата страна, на хората, които са противници на Белене, напротив, че проектът е започнал, това е криминалното, лобистко, тежко корупционно политическо действие. Нещо повече. Той започнал проекта Белене така, че никога да не се случи. Даже е имало оферти, които са били много по-ефтини от самия проект Белене. Сега обаче, нека да се върнем на темата. По отношение на въпросното заседание на БЕХ, знаете ли, че веднага, след като е било решено проектът да бъде спрян, още забележете, юли 2012 година, Делян Добрев в качество на министър, това, което е неговото правомощие, и като принципал на БЕХ, праща и изработва протоколно решение за БЕХ, с което да се отчете факта, че проектът е спрян и БЕХ да предвиди своята програма, да синхронизира своята програма с този момент. Освен това. Въпросният архитект инженер Орли Парсънс. Всички знаят много добре, че Орли Парсънс е имала ангажименти не само към централата, а в последствие към започнато през 2011 година арбитражно дело. Така че с него не е могло адхок да се спре договорката. А това, което прави Делян Добрев обаче, което тук господин Ерменков изпуска удобно, е, че на месец Орли Парсънс, когато е бил затрупан с пълни номера работа, е получавал по 4 милиона и 400 хиляди евра на месец. С предложение Делян Добрев тази сума пада на около 800 хиляди евра. Това така е много важно. И трябва да се каже и следното нещо. Че всъщност... Тоест той намалява разходи. Намалява, разбира се, защото Орли Парсънс има отношение към арбитражното. Орли Парсънс има отношение към арбитражното дело. Това е много важно да бъде разбрано. След това другото като нещо, което трябва да се разбере. Другото нещо. Той подготвя документи, не той участник, не това арбитражно дело трябва да се представят документи. Архитект инженер е човек и институцията, която притежава тези документи. Тя защитава случая страната на България в един момент. Така, само за момент искам да кажа нещо. Твърдо може да заяви, ако господин, не се смейте, господин Менков, нищо смешно няма. Вашата партия вкара държавата в този. Аз се смея, господин Методиев, че вие в момента се занимавате с собствената си психотерапия, удовлетворявайки логореята, която имате. Господин Ерменков, вие разговаряте с един човек, който ви е чел от трибуната вашата оценка на вашия резидент. Човек, който има лошо отношение към своите собственост. Казах ли ви, че логореята продължава? Вие виждате до къде ще го докараме. Човек, който има лошо отношение към своите собственост и към харчите на пари. И това... този човек ще е моралният съдник на този казус от страна БСП. Не логорея, това е истина. Обяснението ви... Прекъснете го да говори по темата. Да ви покажа, вижте какво е написал неговия резидент за него. Ма вижте, ма това са документи. Ма господин Менко, прочете го ви, айде. Айде, аз няма да го чета, прочете го ви. Ето го. Мето вижте. Това вижте какво, защо е отзован господин Ерменков. Вижте защо е. Аз ви казвам, че господин Методиев се занимава с психотерапия. Научете ми името, казвам се Андреев. Пардон, Методиев Андреев. Не е голяма грешка, че не съм ви запомнил името, нали? Нищо. Не е голяма грешка, това, което ще чуете, разбира се. Четири реда. Което да казва къв е човек. И стига, защото изместим темата. Ма той измести вече. Не, тя е много важна. Защото човек, когато говори... Този документ е мнение на началника на отдел 7 полковник Кабаков за отзоваването на господин Ерменков. Кабаков за отзоваването на... Дата е много ясно писано. 7 май 90-та година. Чуйте сега какво пише. Ерменков най-кратък срок да си върни в Народна република България и тук да му се наложи дисциплинарно взискание. Подобни консумативни настроения, явно консуматорска иска да каже, капитан Ерменков е изразявал неколкократно и преди. И този човек с консумативни настроения ще говори за защита и държавни интереси. Има ли право на отговор все пак? Значи, чуйте, май месец 90-та година, аз се връщам не... Връщат ли? Не ме връщат, върнах се. Господин Методиев, ще му слушате ли? Андреев! Не мога да ви кажа Андреев, защото Андреев е хубаво име. Как да ви кажа свети Андреев да обиждам с вашата фамилия? Андреев! Арменков! Господин Арменков! Как ви искате? Господин Арменков! Сега, много ви моля, аз не го прекъсвах докато прочете. Кажете и да си продължим по темата. Първото, което е, се връщам след резидента си, който беше там, не предсрочно, а след закриване на резидентурата. А той ви извика второто нещо от 1990. Да, само че не съм дисциплинарно уволнен, даже не съм и наказан, защото се оказа, че това е донос, по който е писан този документ. Мой резидент. Тя жена ви това писала. И третото нещо, което искам да ви кажа, господин Методиев, е наистина, ако не си пиете лекарствата, не дайте да идвате в студиото, защото занимавате хората с глупости. БСП с този корупционен проект и с вашите лобистки интереси вътре, вие разбихте държавността в държавата. Защото вие имате само една единствена задача. Вие разбихте държавността с вашите досиета, господин. Вашите проруски интереси, вие засложихте на карта национални интереси. Пардон.
национални интерес на България, с вашите проруски интереси. И все пак нека да се върнем на темата, защото имате ли българско национално самосъзнание, господин Ерменков? Този невъзпитан човек едва ли има възможност да се говори с него сутрин. Този човек с лошо отношение към държавната собственост, както го е писал него, той ли ще стане интерес на държавата в момента? Вашето обяснение, защо в момента цитирахте... Цитирахте 2012-2013, защо през 2016-та има активизиране от страна на прокуратурата. Имате ли обяснение? Това е въпросът, който аз зададах и вчера, и когато научих, че господин Добрев е привлечен, защото ако си спомнете каква беше хронологията... Имате ли отговор? Не, нямам отговор. А въпросът и аз го зададах по една единствена причина, че този процес започна още 2013 година, октомври месец, след като господин Стойнев спря процедурите по плащане, въпреки че има подписан протокол и така нататък. Енергийният министър каза, че по времето на господин Стойнов НЕК е плащал фактури, които са плащани от хората, назначени от ГЕРБ, и без да информират министъра, защото не са били длъжни да го правят. Затова, когато министър Стойнев разбира тази работа, ги уволнява. Да, разбира се. Може и него да го обвинят за безстопанство? Не могат да го обвинят, защото той току-що е влязъл в длъжност. Има 2 дена работа като министър, когато са първите неща. Важното е тук, че той спря този процес октомври месец с плащанията. И тогава прокуратурата се самосезира. Тогава започна да прави някакви проучвания. Не знам защо. Може би е събирала данни. Значи не искам да говоря, че прокуратурата е седяла без работа. Събирала е данни. Едва сега успяла да стигне до някои от документите. Затова повдига обвинението. Но пак си мисля, че 3 години са много. Аз си мисля следното. Че нито Драгомир Стойнев, нито Делян Добрев трябваше да бъдат обвинявани. Моето лично скромно мнение ще ви кажа защо. Защото министрите не са главни счетоводители на съответните държавни дружества. Те не могат да знаят какви фактури циркулират между различните държавни дружества. По-важното обаче е да знаем един друг въпрос. Вие знаете ли кога започна... Знаете ли тогава кога е започнало въпросното арбитражно дело в Европа? То е започнало в 2011 година. Тогава главен прокурор е бил Борис Велчев. Знаете, че още тогава започна да си говори, че всъщност това допълнение номер 5, с което стартира изграждането на въпросните 2 реактора, без да има подписано договор за инженеринг на АЕЦ Белене, всъщност още тогава започна да си коментира в публичното пространство. Аз питам следното, скъпото оборудване. За това, 2-та реактора, за които сме усъдени на арбитражното дело, аз питам следното нещо. Прокуратурата, защо от 2011 година, и до сега в момента, и все още няма обвинение към тези 2 директори на НЕК, които без решение на управителния съвет, без борда на НЕК, са подписали въпросно за допълнение номер 5. Аз това питам. Защото, знаете ли, имам юристи, които смятат следното. Че ако прокуратурата на време си е била свършила работа по въпросното допълнение номер 5, е завела, както сега завежда обвинения за държавни... За излишен харч, говорите през цялото време. Тогава арбитражното дело може би нямаше да бъде загубено от България. Това знаете ли тая вероятност и тая хипотеза? Ако прокуратурата се беше намесила, България нямаше да бъде осъдена да най-вероятно това е мнение точно към Атомстрой. На какво се дължи тая мудност на прокуратурата от 2011 година? Това са някакви фантазии, които минало условно време и така нататък. Вижте, въпроса с АЕЦ Белене е отделен и много тежък въпрос. Комисията ще се занимава с него. Това, което е важно да се знае, е следното. Имаме един проект, който е взето решение да бъде спрян. Дали правилно или неправилно от гледна точка на икономиката е взето това решение, това е друга тема, която също може да бъде изследвана и сигурно ще бъде изследвана в бъдеще. Въпросът е, че след като е спрян този проект, след като е взето решение, след като има цяла процедура по това как трябва да бъде спрян проекта, имаме няколко неща, които си противоречат взаимно. Не може да се прекратява договор едностранно, забележете, с Ворли Парса, но може едностранно да се прекрати с Атомстройекспорт. За Петър Димитров не казах. Не, сега ще кажа за Петър Димитров. Само секунда. Господин Методиев, Андреев или както да сте, не съм ви прекъснал нито един път, докато говорите. Ако искате да си говорите... Господин Раменков или Раменков. Ама вие ще млъкнете или да ви успокоя малко. Ама няма да млъкна, как ще млъкна? Аз съм дошъл. Да не може да лъжите хора, ще лъжите хора. Ама вие сте невъзпитан. Вие освен всичко друго не можете да се държите, освен че сте психически лабилен. В едно студио... Господин Николаев, ако аз съм дошъл, пропътувал съм 300 км от Сливен, за да се опитам да си говорим... Но не мога да се съглася, когато от дясната ми страна седи един невъзпитан, психически лабилен човек, който ме прекъсва и който се опитва да прави глупости, да говори, не си пил лекарствата сутринта и се държи невъзпитано към вашите зрители. Аз съм перфектно
моето здраве. Хайде да викаме един психиатър да се прегледаме тогава кой е. И определено говори неща, които на вас ви пречат, развити вашите отношения и лъжи. Вие в момента, се държите невъзпитано, просташки и хулигански. Не е вярно. Вие сте Гьонсурат. Гьонсурата сте вие, защото вие пречествате. Не е вярно. Гьонсурат, цялата ви партия. Методи Андреев и Таско. Господин Андреев, вие сте хулиган, простак и идиот. А вие, господин Ерменков, сте един човек, който веднъж е излъгал държавата във вашата предишна дейност. Вие сте човек, който сте разрушил националната сигурност от всичко, което правите. Не, моля ви се. Които служихте на чужд национален интерес и продължавате също с тези ваши. А вие служите на американците. На тези престъпни. Чуйте сега. Чуйте сега един модерен ляв социалист. Какво казва? Да, служите на американците, точно това правите. Ако българският народ смята, не на американците служите. Да, членове на Европейския съюз. Европейския съюз, какво общо има с американците, бе? Ей, простак такъв! Напротив, ей! Това е, ето виж, това е БСП. Видяхте ли какво представя? Е, това е БСП. Това е финала, среща в ефира между двамата народни представители Методи Андреев и Таско Ерменков.